Колю Спасиева. Благодарим ви за знанията, напътствията и вдъхновението. Положените от вас усилия през последните 5 години не са били направни, защото днес стъпваме в такта на живота с високо вдигната глава, по-искрени и по-чувствителни. С ваша помощ ни освоихме най-ценния урок, нуждата от доброта и нежност в света. Благодарим от сърце. Напоследък ни се иска само да изкажем слова на безгранична благодарност за всеки учебен час, проведен с вас, за вашата доброта и взискателност. Справедливост и безкрайно желание да възпитате човечност у нас. Всичко това ние никога няма да забравим и дали след години вие ще се гордеете с нас, така както днес ние се гордеем, че сме ваши ученици. Благодарим ви за всеки изминал ден през последните 5 години. Обръщаме се и към нашите учители по японски език. Уважаеми Ева Николова и Биляна Станойлович, искаме да изразим своята признателност към вас. Вие ни предавахте знания и споделяхте своя опит, но в крайна сметка ни подарихте и частичка от своето сърце. Благодарим и на госпожа Ирина Станева за търпението и постоянната загриженост и sorry for being late. Обръщаме се към всички свои преподаватели. Благодарим ви за вашия професионализъм, индивидуалния подход към всяко дете и за безграничното ви търпение и любов. Отваряме една скоба, не ни забравяйте, защото ние вас никога няма. Благодарим. Така, нека развижем сетивата си с енергично изпълнение на Ана Даскалова и Пламен Навърбанова от 6 А клас, който е посетител Лена Донева, които ще ни представят пред нас акробатично шоу Бурни овации! Аплодирайте ги! Аплодирахте ги вече, но както и да. Приветстваме и прекрасните ни учители по литература, госпожа Таня Спахиева и госпожа Нина Маркова, които искат да ни преподадат последния си урок по човечност. Към този ден и то е реалност, най-големият празник, защото бележи началото на вашия път, този, който ще изградите сами. Ние, колегите, цялата учителска колегия, през тези 5 години вложихме любов, усилия, професионализъм, да ви зададем основите. Не да ви зададем посоките, а първите ориентири, оттам нататък 5 години вие изграждате себе си. Цял живот ще изграждате себе си. Моето лично послание към вас е учете. През целия си живот учете. Винаги и от всеки човек.
има какво да научим много. Стремете се да бъдете добри хора, стремете се да се развивате, да реализирате потенциала си, да забравяйте приятелствата. Знам със сигурност, че винаги ще бъдете обвързани с общността 138 училище, защото докато има училището, докато ви има вас, има надежда, има бъдеще. Пожелаваме ви мирен живот, пожелаваме ви успешен път, пожелаваме ви повече усмивки, повече оптимизъм и да бъдете щастливи. И мисля да отворя една скоба, че значи в скобата знам, че съм словоохотлива, този път ще се огранича, но да кажа. Ние преподавателите, които имахме удоволствието и честта да работим с вас, решихме, че заслужавате всеки един клас приз. По тази причина и по още една причина, че вие се обърнахте към нас в Римушки, вашите призове са следните. Чета изразително. 12 клас! Вашият приз е атрактивни англоязични антагонисти, архитекти на своите съдби, абстрактни, абсурдни авантюристи, талантливи актьори с смели мечти. А като ангели, клас алтруисти, авангард, предвещаващ успех. А акробати словесни, артисти. А атака, усмивка, мил жест. Често антиподи на самите себе си. И астралните знаци не важат за тях, защото сами определяте посоките. Неповторимият 12 А клас. Авторитети по алгебра и астрономия, апострофиращи често в час, те непрестанно генерират енергия. Аплодисменти за 12 А клас. Випуск 2024. Бъдете, помнете, блестете. А вашият приз е 12 Б клас следният. Блестящи, брилянтни бижута с 4 мъже. Б като буря, Б като бряг, Б като братя в общия бряг. Б като бяло, Б като бог, Б като бикова, Б като май и белот. Б като блейкън, но и Б като блян, Б като броня и Б като Амазонки са бъто, но не са на коне. Буреносни, блестящи, безкорисни и бълбукат понякога те. Бележкари не са, но не са и блещукат сълзи, защото те са те и с различни. Благост имат за попаднал беда, бреме носят всеки своята съдба. Не признават притворство, често казват не знам, но и казват диктувай, това аз искам да знам. И блестят им очите, и красиви са те. Те са ценни бижута с 4 мъже. За това, че съдбата пак излезе творец, че събрави по-братски да бърборим безчет, ще ви кажем, бъдете наши будни деца и през бурята ви заградете една българска благоденстваща бъднина. Бъдете, помнете, блестете. Б-клас! Вашият приз вселена от безброй вдъхновения. Вселена от безброй вдъхновения. Конфуций би казал за тях великолепни.
добряци, вълшебници, влюбени, верни, високоетични, с благородни подбуди. Понякога в час не можеш да ги събудиш, но с вятър в косите и с слънце в душите летят в небесата и ценят красотата. В като вярност, влюбване, воля, вик, впечатление, вричане, роля. В всеотайност и в висота, в като мощна китайска река. Витални, вълнуващи се, танцори изкусни, с ветрила, усмивка и искрено чувство прегръщат света или водят дебати на брилянтен китайски. Виртуозни калиграфи. Не клас, а вселена от безброй вдъхновения. Симпатяги чаровни по общото мнение. 12-ти В клас, аплодисменти. Любими мои 12-ти Г клас. Вашият приз само вие може да го разберете. 26 униката, а след 5 години клас. Грейват 26 Г галактики, гравитират сред звездния прах. Разлетяват се днес, разпиляват се, нашите мисли ще бъдат с тях. Бункасай, оригами и манга генерират главите с гръм. Вишни цъфнали, приказна гледка, глас галевен, загадъчен сън. Г като гордост, Г като грях, Г като глъч, говорилня и смях. Г като гълъб, гора и градеж, Г като скъп гост, градина, летеж. Гарван, глобус и гордост, героика, гняв, галантност, грижовност, голям, като цветен гирлянд ме обгръща, глас по вятъра нежно разлян. Галя, глезя, говоря, гадая, героичен, гръмлив, напорист. Ето вижда се, идвам от края, с Богом група. С вас бях щастлив. 12-ти Г клас! Благодаря на скъпи учители за искреността, приятелството и споделената любов. Дни преди последния изпит, дни преди празника на светите братя Кирил и Методий, преди дългоочаквания ни бал, нека за последно усетим магията на училищния живот. Екзотичен танц от далечен Китай е поздрав към всички вас. За нас ще танцуват Тея Калейчева, Александра Маринска, Михаела Кирилова, Радица Найденова, Яна Пейчева, Елица Алексиева, Ана Кирилова, Ясмин Енева, Ила Колева от 8-ми В клас, класен ръководител Георги Димитров.
Аплодисменти. Бъдете здрави, обичайте живота, приемайте предизвикателствата с замах и не забравяйте, че близостта на пропастта припомни на човек, че може да лети. Използвайте крилата на духа си и никога не се предавайте. Любов, мъдрост, истина. Нека ги пожелаем за себе си и за любимите си хора. И нека, красотата ще спаси света, затова нека я търсим и творим винаги. А сега ще чуем песента "Приятели", изпълнена от Йоана Димова, от 7 Б класен ръководител Йорданка Недялкова. Нека тя бъде поздрав за всички нас. Аплодисменти за Йоана. Скъпи абитуриенти, на добър час казваме и на вас, и на себе си! Айде! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! За внасяне на училищното знаме мирно.
както повелява традицията, за да ни върви по вода, за да бъде успешен пътя ни, заповядайте, господин Евтимов, да изпълните традиционния ритуал. Брод ни опади пътя. Брод това направи, да? И кой казва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! На добър час, приятели! Чао! Обичаме ви!